аз не можах нищо да кажа и се почувствах безсилен. Жена ми в безсилието намери смисъл. Човек трудно приема, защо подобно нещо може да заслужи да му се случи. Първото нещо, което имахме като опция, беше аборта. Впоследствие разбрахме, че всъщност можем да станем и донори. Идеята за донорството даде усещане за смисъл не само на нас, но и на живота на нашето дете. Всеки родител има за цел и за мисия да осигури на детето си възможно най-добър живот и продължителността му не би трябвало да бъде аргумент в полза на някакво друго решение. Ева беше и е моята дъщеря. И като личност аз смятам, че тя успя да направи повече, отколкото аз някога бих могла.